Здравейте на всички, аз съм Димна и от днеска, не днеска, по-скоро утре няма да има клип, защото утре е Коледа. И много се извинявам за дните и месеците, които не съм качвал клипове. Имах проблем с мястото на телефона и заради това знаете, че ми дадоха ранния ми подарък, единият е таблет. И сега от таблета ми ще снимам на всички игри, ще пращам клипове, всеки ден по един клип ще правя, освен на празниците. Да знаете. Айде сега да отиваме към Майнкрафт. Ето ни отново с нощи, не съм клал. Но само сложих тук айрона и подредих. И сега ще ходим да копаеме. Този епизод ще се казва копаене, сигурно. И да се надяваме да открием диаманти, да открием още айрон, за да може да се направи цял айрон сет. Да се развием много добре в този сервер. И без да читваме. Естествено няма да читвам. Това вече е ясно. Защото го правя на клип, естествено. Ако не го правя на клип, няма да... Даже сега, като е на 24-ти, мога да направя още един клип. Ако искате. Намерихме сега доста айрон. Ще го копаеме. Лапичето ще го вземе, нищо няма трябва за сега. Като намерим диамант, ще се направим Enchanting Table. Ще копаем за 30 левел, ще ни се падне Fortune 3. Може би. И ще продължим живота в Майнкрафт. Ще има доста епизоди. Не дейте да ги пропускате, моля. Още един път ще кажа. Прасайте лайк бутона. Шипете копчето за абониране. Просто се абонирайте за канала. Задължително с камбанката.
Правим тук. Между другото, имам и Fortnite. Диаманти. Диаманти. Диаманти! Айде на баня, на кючека, коня, вихър да му свиря на цигулка. Холиши, диаманти, аз намерих си. Ето, не читвам, не съм читвал. Казвам. Не съм влизал в сървъра. Вай, успичка ме. 7. Мали. Кебате. Ето, мале. За първоначално се развихме. Вече втори епизод намираме диаманти. По-скоро на втория епизод намираме. Върне сме. Да тъпто му клине на лаптоп. Да, както казах, имаме Fortnite. Ще напиша никнейма долу в описанието да играем. Който иска да играем. На каквото искаме да играем. Добър съм, не съм като някой, който... Нямам скинове, не си купувам V-Bucks. Но и не съм и слаб. Може някой да казва, че съм дефолт, ама... Техен си проблем. Не мой. Аз си играя както аз знам. И както аз мога. Да вземем тосайрен, да скачам, да си направим още една кирка. И да слагаме айрон, да се пече. И ми свърши кирката. 7 диаманта и 14 айрон, 15, ама другия не го взех, защото нямам кирка. Яба. Бате! Върнах се. Извинете за този телефон. Просто нашите ни проверят. Този телефон, който чухте, не е мой. Сам да кажа. Той е на брат ми. Защото той малко неговия го пропука. И се отидем. И така. Аз мисля да си... аз нямам дърво. Нямам ли го? Ще крада целен, че не мога.
Даже тук лягам направо. Вземам го. Така въпросът е леглото ли ще го сложим. Е така. Да, е така. Да. Да направим пръчки. Направим една брава да ходят дърва. Защо трябва да има мъгла, маняк? Глупа. Тя се го направи текче да не. То е в новите версии. Опа. Не ми се ходи за дърва хора, не за това. Иначе след клипа ще ходя там с дърва. Да си имаме. Ще направим някаква къщичка, няма да живеем в нас. И... 19 имаме стаки няколко. Вземем той, правим си кричарци. Тъй... Втора. Обичам да съм подреден. В принцип не съм мал. Сега стоим. Съм подреден. Така. Ти ми трябват по принцип 5 диаманта, за да си направя портал. Не да си направя портал, ами да си взема кирка да си направя. И другите 2 за Enchanting Table. Но аз имам късмет и ми дадоха 5 диаманта.
1, 2, 3, 4, 5. Толкова. Аз няма да откажа на още диамантите, че ако намеря. И само направо. Ако пусна някъде диаманти, че не знам. Не, че са най-важното ти, ама това няма да. Тук май трябваше да се взема още една килка, защото няма. Ще се разширявам много. Извън кадър ще разширявам. И ако открием диаманти, няма да ги копая. За да мога да ги скопая в клип. За да не кажете нещо после. Две карта ще стигнат. По-скоро една и малко по-отворната. Трябва сега да сядам да ям, като свърши клипа. И искам да питам нещо, дали вие искате да участвате в мои клипове и дали искате с моето куче да направим клип двамата, аз и той. Искам на тези два въпроса да ми отговорите долу в коментарите. Ще се радвам и ще знам дали ще искате или не. Следващия епизод имам планове, но да дойде тогава. По-скоро други ден. Като дойде. 26. Инстаграм ще си го напиша долу в описанието. Да гледате. Хора, за жалост нищо освен 7 диаманта. Пак е нищо. Но нямаме толкова време, затова мисля да свършвам. А следващия епизод ще видите какво ще правим. На вас ще ви хареса, може би. Ако ви хареса, знаете какво направите. Отидете отдолу и цъкате палчето нагоре.
сте ми харесали клиповете. Ще харесате клипа. И така, това беше от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако искате още такива, оставете един лайк, един subscribe, задължително с камбанката. И пишете в коментарите дали искате да снимам с кучето и дали искате да снимам с вас. Пишете долу в коментарите, да знам, да се подготвям, да каня и да играем. Така че мога да вкарам всички в един клип, но надале по-скоро ще се пробвам. И така, това беше всичко от мене. Ще се видим на 26-ти. Много. И така, довиждане!